Здравейте! Чудих се как са се появили буквите. Разрових се, четох и открих. Да. Днес ще направим кратка световна разходка в света на буквите. И така, започваме. Началото. Преди много-много години, в годините на първите баба и дядо, когато родителите ни не съществували дори като идея, нямало букви. Живеели хората в пещери. Хранили се, спели, както и сега. Ловували храната си не като сега. Разговаряли, наблюдавали и изучавали света. Понякога оставили бележки по стените на пещерите. Да, в началото били рисунки на предмети. После започнали да рисуват случки, дори цели истории от живота си. Рисували навсякъде по стените. Най-много от всичко хората обичали слънцето. Затова най-често не го рисували, както и себе си. Изучавали хората земята и природата. Ставали все по-добри в изображенията. Да, превърнали рисунките в знаци. Първите знаци измислили китайците, нарекли ги иероглифи. С тях записвали първите думи. Имали знак за всичко. За слънце, луна, земя, небе, момче, момиче. Китайските знаци символи са над 48 000. В наши дни китайците използват едва около 6-7 хиляди знака. Първата азбука създали гърците. Това било много отдавна, но тя е жива и до днес. Гръцките букви продължават да се използват с някои науки, които изучаваме в училище. Използваме гръцки букви в математиката, физиката, астрономията. Древната гръцка азбука се състои от 24 букви. Да се чете на гръцки не е лесно. Алфа, бета, гама, делта – това са една малка част от гръцките букви. Обичали знанието гърците. Обичали и да пътешестват. Пътували по море и записвали приключенията си. И добре, че е така. Някои от тях били много страховити, но и интересни. За тях четем и до днес. А сега да ви разкажа и за българската азбука. Да, и ние си имаме азбука. Братята Кирил и Методий, родени в Солун, Гърция. У нас и Гърция, с приключенията. Та братята Кирил и Методий създали първообраза на българската азбука. Нарекли я глаголица. А техните ученици продължили делото им. Доразвили азбуката и я нарекли кирилица, на името на единия от братята, Кирил. На кирилица се пише на български, руски, македонски и други езици. Учениците на Кирил и Методий донесли по българските земи кирилицата. Пътували, минали през планини, поля и пристигнали в България.
Появили се първите училища, в които се изучавали буквите. В тях желаещите да учат пишели първо върху пясък с дървени пръчици, после върху дървени дъски с въглен, после с мастило и перо върху ръчно направена хартия. Думата азбука произлиза от първите букви на глаголицата. А – аз, Б – буки. В кирилицата всяка буква отговаря на определен звук, така че това, което чуваме, това пишем. На 24 май празнуваме Деня на българската просвета и култура и славянската писменост. Обичайте знанието и учителите си, и те ще ви се отблагодарят. Честит празник и до нови срещи в училище! А, и за финал, да ви кажа. Звукът, който чувате, от пишеща машина. Това е бабата на клавиатурата.